И здравейте хора, явно стрим, че няма да има, защото от компютъра нещо, още не съм си оправил настройките. Аз съм Мартин, с моя приятел тук ще играем CS. Кажи здрасти, Пецоли. Здрасти. Така. Така, отварям играта. Извинявам се, че не е на цял прозорец, просто при преследването на Windows съм нещо останал. Затова ще пиша кода от телефона, затова ще е така бавно. Но утре ще има стрим на Farming Simulator. Така че... ще видим после в Twitch дали ще стане. Ако няма да стане, не знам. Така! Писал съм се, пъцака мала пак. Добре. Тук нещо не искам и зарежда сървъра. Ти в сървъра ли си? Чакай, стой, че тук сам излиза за разрешаване на достъпа и го цъкнах са. А, сега мога вече. Okay. Сега го пиша пак и ще видим. Пробай пак. Да, бе, сега пробвам. Така. То втория, нали? Да, бе. Добре. А, ето, зарежда ми. Така. Влизаме, дами и господа, надявам се този път да не лагва така както миналия път. Дано мисля, че съм оправил вече работата. Така, тука сме. Какво става тук? Сега какво не става, не знам. Къде си пецон? А, да видях. Да, видях. Ама не ме пуска от вас, влизам от другите. Ей, поснаха ме вече. О, тук се различни оръжия път от предишния ЦС. Така, продължаваме. Ще се забъркам и те ще ми тези неприятности. Да, бе, добре. Ето, ме видели, аз съм последния там от тия. Да, бе, да, бе, аз сега не мога да стискам това. Това съм играл на това, мисля, че е играл, а не съм сигурен. Нищо. Не. Така, продължаваме. Сега. Почти. А, ти не си от нас. Ало, нещо... Късно тук е бавна мишката нещо. Трябва да си оправим. Трябва да си оправим стройките. Ярва! За втори път от половин година играем. Чакай, стойте си оправим. Моите... сега съм я направил на 10 игра. Продължаваме. То тук БОО. Сега го гледам. Чакайте, не бихме на камерата, че микрофончето. Бомбата ли гръмна? Кво станата така се чу? Така. Какво? Окей. Хайде давай да ми видим. Значи даже нямам пари за жилет. Дано сам да не забива така се надявам. Да не забива като не е. Така, ако не е случайно лагви, ще се извинявам. Ау, ще се стане по интересно. Да. А, отдавна ли? Убиха ме с бомбата. Чакай. Три, убиха ме. Ти е почнаха да ме покара за бомба. Господи, прако! Грама бомба. Добре, пеци, значи искам така късно, защото ние в тази игра ще бъдем доста така съдълбочени. Аз купувам като патрони и една жилетка и съм сем по клетката. Сега ще видя, чакай сега, защото още не съм играл тук, че сега не съм свикнал с тази версия на CS. И за това, това е добре, може да се връщаме. Това е, че наяра да излиза, това е, че не пак.
харесвам, да, ето той ме дължи. Много съм слаб, много. Изключително. Мисля, че... значи... Къде съм още малко? На Атоса. Мисля, че... утре, сутринта... Тривиадор. Да, добре, добре. На Тривиадор. Но не съм сигурен, че ще има. И един ножа. Също си. Давай, давай, там бъде, бъде, бъде. Ще вече спускам. Да, бъде, бъде. А що сте така такива, гледай какво гадно бъде? Стените, що сте такива стените? Да оправя само нещо и влизам пак. Мати, покажи им таблото малко повече да видят резултата на пътака моя фака. Е сега, чакай. Може се премести от нас вече. Ето го пецака на пето място. 6-4. Да идвам ли от вас? Айде ще дойде. Трябва да ги пръскаме, ако искаш, ако не искаш, ще се идам. Ей, ти с това хак нормално. Мале, Мартони. Яко съм с хак вече. 6-4, голям резултат е, че да смог, нека в тези. Това му се направи много хубаво да пеше. И това се... Това е, че съм се не знам от къде. А? Бобите се аз още не съм си по-бога, не мога се бъде пеше. Трябва да бъдам пеше. Е, сега ме е. Аз ще тук не мога да бъде един от тук се седи към очакът. Чекал ни как. Ярда вече го знаха, така че... Ууу, ищи ти си бъде. Ето го са. Чакаш ти тук са на... Откъде ги... Аха! Откъде ги бият, аз вече не знам. Ето, убиват ме човек. Не мога и двамата ги такова. Аз трябва да стрелям по горния. Трябва да пишеш нож да следваш. Какво? Да, иди по-често, но трябва да се защо? Да? Значи... Това не ти е кой кой... А, дави, дай кой. Е, може да е лъкър сега, ти откъде знаеш, че пак хак? Данчо Галоша. Данчо Галоша.
Той човек половината сигурно не знаят за какво се игра въобще, сега си как се игра. Pick up your weapons and fight. Продължавам и 15 секунди се играме. Тук е само филм Марвин, той е тук един до този битър. Сега си взема едно оръжие. О, да, да! Това не искаше да влезме после в българската трева. Ама ти умре ли вече? После българската трябва мога да влезне. Е, да не, после. Значи, който иска българската трябва, после ще остава отговорено в описание, което ще ви остава. Който все още играе CS 1.6, ще ви остава IP-то на сервера. Хубав е доста сервер. Да, по-моему. Луна. Е, вече там има наши неща. Отмести ли се заради? Петсония, ако искаш да те натърпиш, да слъш от нас. Бай стоя. Че, какво става? Кой има за това? Погоди ли са? Тук е нарочно ми взема да не мога да взема. А, си не помня, да те спари, така че ето с потомите. Убили ли? Конето на живот. Тук се излиза на всеки печали на яда и почваме. Аз съм с калашните си. Цяло гушат. Давай, че бързо, че отидеха на бъдто, давай. Ей, един човек не можах да убия. Колко шанса е... Ха, много по-пинтално. Това беше болно. Само ми се взима. Да, ето, убихме. Така,
Малко по-добре игра от миналия път, но не достатъчно добре, така. Колко време е на сервера? Имаме 11 минути. Човек на 20 хиляди от тия бомби. Един тоз бомба и... Къде се, къде се? Давай бързо, аз ще ги закрой сега. Аз съм на 16 хиляди от човек. Е, да, ето. Е, аз бях на 16. А, е 10 минутки може. И после решим до българската трябва да видим. Маратон има? 10. Бей, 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 почвам, че си изнервим. 2, 2. О, имам пари за тежък. Сега ще купим тежък, тук и ги почвам. Аз имам 17 хиляди, оставам с 2. 2850. Само ми го взе ето тъпя дамчик, който беше. Абе хората тук не взимаме, сега там са. Тачко, бе. Ай, бомбата е разлиш. Как, чакай ли тук? Не виждаш сега. Виждаш мога да отбърваш. Аз съм с бомбата, но чакам така да ги убият, да мога да я заложи. Аз съм с бомбата, като излезам, тъй като ме убият. Трябва ще да мога да излезе да заложи. Виж какво стана с тоби, тъй тръпва. Ето, ето, ето. Искате... Залагам се, залагам. Ето, на АТО съм. На АТО съм заложил. На Хиксър, ето. Сега го убил. Не са на Хиксър, ми са на БТО, бе. Е, на БТО. Тука на кръв десно ли стрелят? Кой ме убил? Къде ме убил? Тука на БТО горе, на кашоните беше. Ами не знам, остават 9 секунди, ако никой се не убива. Чек, стой. Ако никой не е тръгнал да обезвежда вече. Колко съм? 3-3. Значи, сега съм 6. Тия вече не знам, какво е свят. Започваме. Загреваме вече. Само от бомбите. Чай, а що ми пива? Вчера имаше един сервер човек на АВП, они АВП Индия по 2 и вътре по 15 човека в отбор. Ето как, как се, как се, как се сега, ето тук са фаме. Така беше вчера. Аре бе, що никой не се помня? Ай, само аз тук правя. Защо бързахте да го убиете? Трябваше да не помня как на азбуката да го има. Как бе, че? Сега поне да знам. Как ме е тъж, който ти каза в тези хора? Да, има как не, защо, има как не. Аз ми казвам, давай. Не, казвам. Ох, кой е на мачките животни. Мачките животни на тема. Стави на
човека. Дай я на мене, къде си тази бомба? Ако ти не стълбите и ни правим как си е? Тия метър с бомби... Ааа, не! Не, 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 стълби, стълби, стълби! И на стълбите им ще те видим. Добре, че ще ми сбързи. На пет на остане. Не можа да го убия. Гаремоната, човек, как този глас го бех остал сигурно на... Нали ти казах, че е на стълбите, бе? Нали го... Така да му... Да, бе, да му трябва да си побързам, така да не е такова на стълбите. Невероятен съм в калмиране. Хубавото, че сега си имам червена пътъчица, а преди я няма. Помниш ли, че преди? Помниш ли, че преди нямах ми червена пътъчица? Тежки, като съм в тежки. Аз знам, че си я имам. Всичко си имам. Перфекшн. Айде, айде. Давай, бати, имаш АВФ-е покрит. Аз сега съм става пъти, и тук ще го почвам. А мисля тия да ги мълт мил, защото това ще ме не бъде. Обича да ме почвам. Ей, как е това шок? Ей, човек, ти има чак. Аз не знам, че се помага. Един убих. Ти колко си? 15. А, може да те стигна. Браво, бе. Синистър. А то, ако не е лоухък, си. Ако го видях тук. Той е безвъзно, той е една. Аз съм тук с голочка. Тия ма скъсата в колени на 3-7-5. Да, продължавам. Тук излизам с тази ярда и ги правим живите мъртви. Ето тригваме. 3 минути, а защото така се възмени на толкова си прилича на... Бомбата е че? Бомбата, бомбата. Да. Плашна от тълби. Еми... Pick up your weapons and fight. Да, пачваме, нали? Пачваме, да. Тук съм на ярда, мисля. Чакай ми. Ма, печатно се набързи. Triple kill.
интернет. А, добре, значи от мен е. Не бе, от мен е начин. На стълбите се чуят, всичките са там. И на стълбите. Чакалници, човек, и мен са. Това са празните. Pick up your weapons and fight. Awesome, за тебе. Ами не е зле, не е зле. Чай, не моля си фърва пистолет, ректо се свърши вече. Пецони, ще влизаме ли в българската трева? Искаш ли българската трева да им бъде? Айде, влезни ми ще трябва да цъкни на нея да виж, че е пълно. Добре, изчакваме. Чакай, стой, Саша, влезна. Ама трябва си, нали знаеш, че преди да тръгнеш да налира си такова шиграта, трябва да... смисъл да видиш колко човека за сервера, трябва да си рефрешне страницата, защото ти показва стари данните. И заради това. Така, българска трева. Ай, пълен е верно. Нищо, все пак аз ще си остава долу в описанието. Ще преминете ли към Windows 10 пецони ти иска в Windows? First Blood! С 7! Защо си с 10? А от къде са това? Уу, мога даже да се правиш такова и на чата. Ега си яко. Чата на чата. Silver Darkness. Така, кой остана? Само от луната остана от нашата. 20 seconds until the explosion. Да бе, знам го, нали аз ти го казвах. Pick up your weapons and fight. Къде си койш? Ей, кой памет на тях аз си много човек? Пак не си бъдил. Ако нещо се е извадило. Prepare for battle.
Така. Така, пецой! Къде отиваш? Какво правиш? Виж на бот. Къде си в техната база? Не, знам, гледам. От стълбите ми ни, бе. Че не може да... Смирение, 90. Метнаха ми човек, тя не престанаха с тия флашове мръста. Чакай, ще влязам в това да видя кой сервер, какво става с него. Сервера, бе, сервера. Може, много известен, много известен сервер и тия за това влизат по цял ден. Така. Е. Да, знам. Pick up your weapons and fight. This day only. А защо взимам предупреждение, не знам. Давай. Така. Печи е 7-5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 -
Сървър е такова.
казвам ли резултата сега? Е, откъде идват тия, тия са и от... Сега ще дойдат от студиите. Аз тук сега какво се прави? Чек сега да бъдам. Българска трева, българска трева. А, ето се бъдам. Нашите бех направила, отида се на едно. Ай, човек, то се ради пак е пълен. Пак е пълен сървър. 32 от 32. Сървър е пълен. 32 от 32. Мултикил. Аз ги видях, че идват от цяло дам, просто. Его сега знае, че залога, его сега се идва. Видели ли? Ама той има пак, сега ще чака, докато тия ще тръгна 2 часа връщи, той ще тръгва да обезврежда се. Еди просто ги гледам, не знам. Мали! Шибан, мали! Какви си тия, баро, обезвреждай, мале! Мале! Чакай сега да ви имам. Аз съпробвам сега да влез на българската трева. Само да видя кода. Така. Ай, сервер из фул. Така е. Така е, какво се прави? Просто е такъв полярен сервер и тия всички влизат да играят в него, не знам що. Това беше популярен, всички, така всичките известни личности, аз пе известни. В смисъл, силните влизат да играят там, аз преди с стария ми CS, преди си преинсталирал Windows и влизах аз там да играя. Ама аз и бех много добър.
И аз почти всичките ги познавах и тия сигурно, че са ме забравили. Така, и ще сложа... И да знаете... А, какво стана, бе? Ще излизам така от сервера. Марти? Какво? Нади, Марк Кроп, не играеш ли там? Да, преди той играеш. Въпреки, че не го знам откъде го знаеш сервера. Така, ще сложа и на то сервера IP-то, ще сложа и на българската трева. Така, 81. А! Айде, сега не му пуска и двата сервера. И двата са пълни. И двата са пълни вече и сега не му пуска. Сито един. Да, пълни, верно, аз ти кажа кога са. Е, аз ще игра в някакъв друг тук, чакай стои. Ева, чакай, чакай, 15 на 15. Аз ще измести се него. Добре, аз чакай тук, сега си го напиша. Айде да играем някакъв. Айде, добре, давай някакъв. Дай някакъв. Добре, бе. Чакайте сега тук да оправим работите, така. Само мене така ми седи, не знам как ми седи, ама нещо не е както трябва. Значи тази вода от радване, колко повече пия, толкова повече ми спи. Значи малък ти намерих един, 7 човека стигат ли? Добре. Добре, да давай. Не, че ай, тук ще бъдат имената. Айде, ай, тук ще го сложим. Ама не, тия ще са вътре в играта. Добре, тук го оставя. Така, абонирайте се за канала, харесайте клипа, коментирайте го, за да знам дали ви е харесал. Така, спец, продължаваме тук. Мислим, явно ще се записваме с тъго на турнир, ама трябва още малко да позадобрем. Петко Иванов Стайков. Ти ли си най-добрия? Винаги. Марки, така... не знам това дали ще ти хареса. Какъв е АВП ли? Да бе, АВП, ама... Ма има и пистолет. Е, чудо голям. Това е пистолет, аз не съм пистолет, аз не съм пистолет. Сега с маската с този пистолет. Аз виждам, че не съм. Айде ще бъда с този с маската. Съм не добър. Кажете ме. Не знам какво е.
така грубо. Чачи, леви ми е горе. Чакай ми да че, аз не знам на какво прави. Пецон, задобрял си. Задобрял си. Не мога мина от него, бе. Искупка да ме обидам. Да, това е много ясно. Тук среща ми на мен. Малко остават първо. Ще се баран с 4 минута. Браво, добре. Ако останахме двама човека, тия като влезнахме ние тук, явно са много добри за тех, тия с преснаки. Три минути до края на даже, че не беше в тема. Така, втория го убих през стената. Некои деца ви като... Телефонът ми звъне. Какво става? А! Какво? Там е там. Ууу, пацани, какво правиш ти, бе? Само да е така пресъсване. Опа! Само да е, че пускам бомбите. Да, продължаваме. Ой, тук да беше в това, това е че... Усетих, че е възможно спокойно. Аз трябва да се успокоя. Ако ми кажеш, че... А, не съм ли готов, не съм ли готов. Аз казах, че ще се направи може и двамата. Кой е този дек така много? И аз трябва си. Доста ми лагва. Или от интернет, или нещо сървъра.
Значи от сървър. Его той човек направи кова гола, целия. Ето че дойде време за края на клипа. Благодаря за гледането, който е изгледал клипа до края. Не забравяйте да оставите един лайк, да коментирате и да се абонирате за канала. Ще се видим утре. Чао, чао!